Сто не бях там. Напред, напред, какво напред? Те почнаха да играят. Ай, бати простията! Ух! Къде на прекара? Един падна вече. Ти се мъкля напред. И е там. И е там. На дърво, на си. Един ти може да има. Чакай, иди отсе. В ляво. Чакай, ние се ми напредваме много. Губим, ако ни падим с фланговете. С фланговете ги ударим, дори се показвам. Yes. Бах, ти тя му виждаш, брат! Ужас! Това е бил директор.